Сега ще ви нарисувам нагледно един пример. Какво означава, какъв е човека, когато е в нужда. Ето да речем едно човече, тук рисуваме. Човекът в нужда, той е малък, той е затворен за света, тук има страх, тук има съпротивление, свит, няма разширение. Това е човека, който е в нужда. Едно друго човече тук, което е в изобилие. Ето го примера с човечето, което живее живот в изобилие. Той изглежда по същия начин, но е разширен. Този човек е със здрава аура. Той се разширява, като се доверява към света. Тук има контрол, виждате ли? Контрол, нужда, страх. От тук нататък се създава съпротивление. Тук изобилието няма как да влезе при този човек. А тук има разширение, има доверие. Това е човека, който живее в изобилие. Ти къде се разпознаваш? В коя от двете схеми?